приятели. Много дълго ме отсъстваше. И предишния клип мислех, нали сте виждали много ютубъри, дет казват, това е Коя. И аз реших да направя нещо такова и сори, ама за дългото притеснение, защото бях опериран, за жалост. Пак бях опериран. После не бях, даже сега имам превръзка. Този свят, който бяхме започнали на Майнкрафт, няма да сме с него, защото имам един друг частник до мене. Здравейте, аз съм Селин, братовчетката на Джан. Може би ме знаете от клипа му. Гримирам братовчетка. Братовчетка, как беше? Ето, това е нашата къща. Ние играем в един сървър. Вече си имаме айон и всичко. Искам да ви кажа, че той е уникален. Аз имам един отделен сървър и там той на 2 часа ми откри 15 даймонда. Да най-тук да намеря. Да, това е терасата на къщата. Той има дълго. Искахме да го направим по видео. Това от тук ще е покрива на къщата. Виждате колко голяма къща, за тази къща са тури много. Нали, Сери? Да, толкова много... Защо ме удари? Толкова много дърво ни трябваше. Чудовище. Да. Ние правим къщата. Ние ги бяхме изключили, защото докато правихме къщата... Пълначално. Ние завършихме. Още трябва да направим. Да, покривате. Цялото грешно искам да кажа. Само да завърши. Тото иначе преди като бяхме пускали чудовищата на дразнаха. И накрая аз ги изключих. Ето тук, там направихме капан. Нещо като капан за ендърмани, да не могат да набият, ама ще го пренеса горе. Защото преди бяхме в тази пещера, която ви се показва. Имахме си пещера. Да. Ама заради бъковете, че са озовано между стени. Мнението да се... Да се от... Да. Чакай. Гледам се на чудовище, няма... Аз почвам той. Чакай. Тук някъде тази да имам от даковете такива стълби. Ето дак. Те въздава стиковете. Виждате, ние много камък сме натупали. Тук не знам защо после... Копаем. За даймонд. Намерихме голд и си направихме голден мечове. Да. Но даймонда е много по-добре от голда. Да. По-началното и не го знаеш. Да, първоначално. На креатив ти само вървиш с голд. Да, на креатив. Аз вървях с голд. Докато той не ми каза, че даймонда е по-добро решение от голда. Аз всъщност играя Майнкрафт буквално от няколко дена. Да, аз си го патих. Да. Но... Когато той ми обяснява, всичко ми стана ясно. Спамно в къщата. Да, спамно това направо. Абе има скелетън някъде. Не знам там на ние да ме спамват. Ничи ми е ще и се спамват по света. Не, напълно земята. Да, напълно земята слагам повече весели. Не, тя не е бъдна. Тя е от скелетън. От скелетън да хвали скелетън, после не бъдна. Не, да го светих. Напълно се оплаших да ти кажа. Изведнъж ще го уби. Споделете долу в коментарите, кое
клас в Майнкрафт. Според мен е скелетън, защото и тук има много гаден и скай. Той се телепортира. Той е най-силното след Блейза и след Ендър Драгона. Аз не съм чувала за Блейза е в Недър, краля на Недър или нещо такова е. Ендър Драгона много съм злебия патица с... Какво е това? Сега май ние за сега да изключим чудовищата, защото сериозно спамват вътре в къщата. Добре. За сега ще изключим чудовищата, но после като се нанесем всичко е светло и не се спамват такива гадои, ще го пуснем. Айде, слизай. спрямо. Да, но мой човек не слиза. Тя само да махна ключовете от Вие земята. сте розова овца в Майнкрафт. Аз си мисля една. И я убих. Да, розова вълна. Нямам страшно много вълна. Да. Сега имаме това. Вече втората, ама... За какво трябва да пера? Опера за пасти. И флинт, и... Да, кошка ли там? Кошката дава две пера. Ми даде пера. Сега аз няма пастели, споко. Все пак да ти го дам. Взели го? Не така направо се оплаших. Изведнъж един двой моби направо. Да, малко да се нанесем, защото ние още не сме се нанесали, още паем къщата. Не се отградихме къщата от някъде и просто... Да, знаете. Решихме, че може да стане тази лампа да пусне. Да, памет. Да, те се става. Става нещо. Няма да се спомням това. Тук открихме една мина, всъщност, която извадихме страшно много айрон и страшно много въглища. Да, и да. Ама не страшно много. Окей, за да ви остана още горе-долу 3 минути от видеото. Сега знаеш колко е малко. Да, това да легне. Става да. Много бързо. Бързо, без да стане, може да трябва да. Страшно. Абе, дума, която да ви кажа, и тия системи аз на мен вчера. Сега. Таблети понякога бутоните ми се бъдат и нали, когато давам дълго време напред, Понякога натиска вратата и ако до вратата има картина, я уши. да, не беше такова де. Понякога ми се бъгват бутоните и когато дълго време натискам да ходя напред, дори след като пусна бутона, той продължава да ми върви напред и когато се опитвам да влезна в къщата и да затворя вратата, по някакъв начин не мога. И затова тази система е много полезна. Направете си, няма да сбъркате. То се прави от две дървета. Две преработени дървета и става така. Има едно бъгнато дърво, което не мога да го взема. Ето. Две такива дървета и плезан спрен. И оттам става. Ще оставя за долу да взема един крафтинг тейбъл, честно. И ти направи, ти помниш в началото направи 5 крафтинг тейбъла. Аз ли? Да. Да, без риск. Аз всъщност от началото бях много зле. И постоянно, когато исках да си направя меч, нещо, лопата, питах него да ми прави. 2 стика и камък. Да. Две
Вече пък ми е лесно. Ще го правя. Чакай, къде е той крафтинг табъла? 10. Дали това приключваме видеото? Ето. Добре, ела да го приключим заедно. Бързо. После... В къщата си. Да, мога да снимам много, защото имам много свободно време. И това беше за днес. 100% ще снимаме след този видео веднага до второто. Втора част. Да. И това беше от днес. Аз съм Джан. До мене. Аз съм Селин. И това беше от нас. Не забравяйте да се абонирате, да лайкнете видеото и ако ви е харесало и искате и други хора да го гледат, да го споделите. И пишете коментари. Довиждане.